еко. Еко, еко, значи все едно си е така навънка. Като отвориш и джама, все едно си навънка, бе. Уважаеми зрители, какво да ви кажа? Брей! Нищо и няма. Premium Protection. Здравейте, уважаеми зрители! Днес сме решили да отскочим на почивка до село Ламбух, което се намира в югоизточните Родопи. След това ще отскочим и до северна Гърция. Но понеже автомобилът, с който пътуваме, така се порастрака и за да не рискуваме, решихме да се вземем автомобил под наем от Top Rent-A-Car. А сега отлитаме към язовир Ивайловград, където ще ходим за риба да видим всъщност какво ще хванем, но нека вижте първо каква уникална гледка има. Ето, това е стената на язовир Ивайловград. Знаеш ли, че с Top Rent-A-Car можем да пътуваме и до други страни? Какво ще кажеш да отскочим до Гърция? Електрическите автомобили, уважаеми зрители, стават все по-популярни и все повече хора осъзнават голямото удобство да шофираш екологично чист електромобил. За Бяло море. От град София до град Александрополис. Разстоянието е около 450 км. И ми е интересно, колко ще ми струва това разстояние на отиване. Разбира се, си сметна и на връщане. Александрополис. Беше ли комфортно? Комфортно? Комфортно, сопел мока винаги. Винаги е комфортно, но... обаче... Сигурно много хора, които не са ползвали електричка, се задават въпроса. Аз бе, с какво тя е по-хубава от моята кола на бензин или на нафта? Веднага отговарям на база личен опит. Първо, тази електрическа кола гориво нище. Демек. Работи на ток. Тока не е толкова скъп, колкото си мислите обаче. Има зарядни станции, които са безплатни. Ето сега, например, в този спа комплекс, тук Белчински извор, където сме ние, отиваш на гости и те ти дават комплимент да си заредиш автомобила безплатно с ток. Супер дълъверка! Ако обаче тръгнете някъде надалече с един заряд, защото този автомобил е някъде към 50 кВт заряд, с един заряд може да изкарате някъде около 350 км. Сега пак зависи дали пускате там климатици, млиматици, нали, разбирате. Обаче, когато ви потрябва електрическа станция, тогава имате специална карта, поглеждате къде имате най-наблизо електрическа станция.